Здравей, България! Изборните интервюта дни преди неделния ден. Костадин Костадинов е при нас, лидера на Възраждане, по теми, които засягат и местните избори и въобще по какъв начин резултата от тях ще ситуира и политическите сили като тежест. Имам предвид от резултата за местните избори, дали ще може да си правим други изводи. Националната тежест каква е. По всички тези теми ще говорим. Започвам обаче с един цитат. Добро утро, господин Костадинов. Добре дошли. Цитат от вчера. Корнелия Нинова казва, както и да го увъртате, ясно Възраждане крепят правителството. Това по тяхната идея за вот на недоверие по тема сигурност. Вие обяснихте защо не искате да е сега преди изборите, за да не се използва като оръжие в предизборната кампания. Да, обаче. Съвсем наскоро имаше друг вот на недоверие, иницииран от вас. Той беше възможен в предизборна кампания. Този защо не? Доказва защото ли това тогава тезата на госпожа Нинова? Защото тогава териториалните планове, които бяха внесени за така наречения справедлив енергиен преход, които бяха конкретния повод за вота, бяха внесени на 30 септември. Ако не бяха внесени на 30 септември, нямаше да има вот. Но ако бяха внесени, вот беше предизборно оръжие, нали? Не, в никакъв случай. Ами хората, които бяха на улицата и протестираха и които блокираха. Ами, явно не сте хорила нито в Стара Загора, нито в Раднево, да видите хората по улицата. Тогава, защото аз бях там. В Раднево не сме ходили. Да. Тези хора, които бяха там и които протестираха и блокираха улици, и които казаха ясно и категорично, че се борят за своите работни места, въобще не се интересуваха от това дали има предизборна кампания или не. Тя ги интересува дали ще имат работа или не. Как отговаряте на госпожа Нинова, която твърди, че вие крепите правителството? Много ми е странно, защото, честно казано, доста се смях вчера. Тъй като тя го казва това нещо от Хасково, където отиде за да подкрепя кандидата на ППДБ и БСП. Те имат общ кандидат, коалиционен кандидат. Те са в коалиция с ППДБ в Хасково и на още някои места в страната. Избори, виждаме, така, че вие ги наричате странност, аз ги наричам политическа шизофрения, защото не може да отидеш и да подкрепяш кандидата на правителство в Хасково и следващия момент да казваш, че Възраждане крепи правителство. Какъв е проблема между вас? Конкуренция за едни и същи избиратели, кой е по-яростна опозиция на сглобката? Има ли така вътрешна надпревара? И всъщност, ако е така, нормално ли е? Няма конкуренция. Не е ли по-нормално да има, отколкото да е няма? Няма конкуренция, защото още когато госпожа Нинова каза, че иска да внесе такъв вот на недоверие за отбранител политика, ние казахме ясно и категорично, че го подкрепяме, но веднага след изборите. Нещо повече, за да покажем добронамереност, ние се подписахме, внесохме 24 или 25 подписа, вече не мога да ви кажа аз колко точно, защото подписите не са при нас, тъй като ги дадохме на парламентарната група на БСП, заедно с нашите корекции към мотивите на вота. И казахме, като минат изборите, на първи тур, на 31 октомври. Аз миналата седмица говорих с нея точно по този въпрос. Как така давате подписите? Те могат ли за многократно употреба? Не, разбира се, не, разбира се. Ние не ги даваме на пазара, ние ги даваме на председател на парламентарна група, в крайна сметка на петата по голяма партия в България. Тоест имаме някакво елементарно базово доверие. И аз като и дадах подписите миналата седмица, чухме и се разбрахме с нея. Ние ги дадохме още преди 2 или 3 седмици, когато беше идеята. Подписи, проблем ли е? Ами проблем е за нея, защото ще покажа нечестност. Аз не мисля, че тя ще го направи обаче в крайна сметка. Защото ние така или иначе сме показали от нея, от наша страна добронамереност, би следвало тя да го направи. Какво значение има това сега, този което вот се прави сега в момента е заради изборите, защото за съжаление на Корнелия Нинова кандидатите на БСП се представят отчаяващо на всички местни видове избори. Не, чакайте, да не, не са, да, не са добре, започнали още, в неделя, да се мине. Аз защото обикалям по страната и виждам за какво става въпрос. Крайна сметка, вие приятели ли сте с БСП, опоненти ли сте, защото виждаме така отборна игра на моменти в Народното събрание по най-различни теми, в които сте заедно срещу управляващите. Има една състезавате така много ли се помежду си, спорите ли, или пък сте си дал отбор? Аз не се състезавам с БСП. Ако БСП се състезава с Възраждане, това е друга тема и трябва да питате. Състезава ли се БСП с Възраждане? Не знам, аз не съм от БСП. Трябва да питате Корнелия Нинова. За нас целта е една и тя е много ясна и проста. Това правителство, което е вредно, трябва да падне по най-бързия начин. Заради това подкрепяме вота на недоверие и затова искаме, между другото, първи поискахме оставката на министъра Тагарев, известен и като Тагаренко. Първи му го поискахме. Оттеглянето от поста. А не и втори. И продължаваме. Ама то не сме единствените, между другото. Аз мисля, че той след изборите ще си подаде оставката или ще бъде, или ще бъде уволнен директно, защото очевидно е един от най-слабите министри на. Връщам се към темата за местните избори. Казус. Ако кандидат на БСП стигне до балотаж, а ваш не успее, да речем, сега не знам дали да давам примери с София. Бихте ли подкрепили на втори тур кандидат? Ние сме заявили който ясно и категорично, че на втори тур подкрепяме всички кандидати, които са срещу партиите от тройната коалиция ППДБ, ДПС и ГЕРБ. Тоест, отговора на тази хипотеза звучи само, че така, ако Ваня Григорова само, че въпросът е на балотаж в София отива Диан Николов. Но това, което искам да ви кажа е, че ако ние демонстрираме такава принципна позиция, от другата страна аз не съм чул нещо подобно.
Но това е много ясно, което го казвате. Естествено, че е ясно. Тоест, ние не спираме да го казваме от самото начало на кампанията, защото, вижте, в политиката трябва да има принципи. Няма значение какви са ни отношенията с БСП. Извинявайте, другата хипотеза. Ако пък кандидатите са... Без БСП. Без БСП и профилът е достатъчно далечен за вас. И кандидатите са, да речем, от ГЕРБ и от ПП, тогава излизате ли с призив към избирателите или си оставате вкъщи, или загъбили, как се казва? Аз ще ви кажа така. Аз съм жител на Варна и гласувам във Варна. Нашият кандидат отива на балотаж в неделя, другата седмица ще го спечели и ще стане кмет на Варна. Но ако аз живея в град, в който не отива на балотаж кандидат, който е различен от управляващата тройна коалиция, на втори тур не бих виждал смисъл да ходя да гласувам. Защото това означава да избираш между зло и зло. Винаги има нюанси. Дали? Да, разбира се. Какви са нюансите? Например, каква е разликата между ПП, ДБ и ГЕРБ и ДПС? Те са едно и също нещо и го показват всеки един ден в парламента. Да, каква е разликата между тях? Да, чуваме. Ма това не е наша теза. Интервью. Вижте им управлението. Те са в коалиция. Кажете, как може да ми казват, че е наша теза? Казват, те са същите. БСП и Възраждане. И как точно сме същите при условие, че миналата година БСП управляваше с ПП-ДБ? А ние ли сме управлявали с ППДБ или БСП? Как може да казвате подобно нещо? Извинявайте, това е манипулация. Аз не го казвам. Не казвате и някои казват. Казвам, че някой би могъл да каже. Ама някои казват от тези, които са така наречените платени анализатори, на тях затова им се плаща. Как може да казвате, че сме едни и същи с тези, които управляваха заедно с ППДБ миналата година? И които управляваха с ДПС 2013-2014 година? ДПС, ГЕРБ и ПП са едно и също. Едно и също, разбира се, те управляват заедно, те имат еднакви политики, те се подкрепят, те заедно погазиха конституцията. Заедно... Имате еднакви виждания по ключови теми, като например войната в Украина, оръжието за БСП Украина, подкрепят Възраждане, за недоверие, един, втори. Да, БСП подкрепят Възраждане. Ама вижте, те подкрепят нас. Добре. Е, кой кога подкрепя по темата Украина, мисля, че е доста спорно. По темата Украина миналата година ние поставихме въпроса, защо българското правителство изнася оръжие за Украина, когато Нинова беше министър на икономиката. Кажете... Как може да казвате, че има еднакви виждания? Аз да съм подписвал, примерно, да кажем, договори. Не, напротив, аз съм изключително спокоен, обаче тези манипулации наистина имат малко нагоре. Как може да кажем, че нищо не е подписвала? Какво не е подписала? Има договори за милиарди за фирми, които са изнасяли до украинско-полската и до украинско-румънската граница. Сега, връщаме се към теми, които много пъти сме коментирали. Е, дайте да не отличаваме зрителите с това. Кажете, какво вие е водите разговор, в момента вие задавате въпроси, аз ви отговарям, следващия момент ми казвате, като ви отговоря, вие ми казвате, защо отекчавам зрителите. Ако искате да не ги отекчаваме, не ме питайте такива въпроси. Може ли да попитам за София нещо? Всичко може да питате, вие сте домакинство. Успокойте се. Кой е най-големия проблем според вас в момента на София? Рязко сменям настроението и посоката. Според мен, аз не живея в София, разбира се, но според мен най-големият проблем е, че София не е един уютен и приветлив град за живеене. Това е, което ви казвам като гост на столицата. Вашия град, защото вие живеете в София, не е уютен и приветлив. Но мен това не ми харесва, знаете ли защо? Защото това е нашата столица и тя трябва да бъде красив, зелен, чист и работещ град. Да кажем, че тук поне има някаква икономика. Всичко останало обаче е трагично. Трагично е, разбирате ли? Трагично. Градът е мръсен, градът прилича на гето. Градът е запустял, градът е парцалив. Няма някой, който дори да мине да премахне грозните графити, с които е отцапан целият център на града. Градът е прашен. Изглежда се едно, когато ходиш, примерно, да кажем 200-300 метра по улиците, се едно си бил на кръв Добруджа. Извинявайте, това не е българска столица, това е някакво пропаднало ориенталско гето. И вие ме питате кой е най-големият проблем. А вие ги знаете тези къде, неща? Нали сме ви поканили да чуем вашето мнение? Иначе аз мога само да си иначе приказвам. Вие си не, че не го правите често. Иначе вие си гласувате във Варна, нали така? Да. Кажете, колко кметове очаквате, че ще имате след тези избори? Това зависи само единствено от български избиратели. Ще имаме балотажи на много места. Ще бъдем на балотаж във Варна, ще бъдем на балотаж това, което ние в момента ме като информация, разбира се, тя може да се промени във всеки един момент. А Варна къде още? Варна, Добрич, Габрово, Велико Търново, Видин, Монтана, Стара Загора, Кюстендил. Карта там, защото имаме информация за там, да. Това представяне ще бъде ли оценка за работата ви на национално ниво като политик и въобще като присъствие? Тоест, приемате ли резултата от местните избори? И да, и не. Защото, освен всичко друго, това е оценка за работата на местните ни организации и на хората, които ние предлагаме за кандидати. Защото истината е, че на тези избори ние предлагаме хора, които смятаме, че са добри решения на съответните местни проблеми. Тъй като е крайно време да се спре да се гласува партийно, местните избори са мажоритарни. И затова ние издигаме мажоритарни фигури. На някои от местата, където няма да отидем на балотаж, защото очевидно е, че няма да отидем навсякъде, очевидно е, това ще бъде заради това, че ние не сме предоставили възможно най-добрият избор.
Изправили сме този, който ние имаме в момента, но може би някой друг е бил по-добър от нас. Извинявайте, тогава защо асоциирате кандидатите на управляващата коалиция директно с техния мажоритарен профил? Mm-hmm. Казвате, веднъж казвате, казва, че изборите са мажоритарни. До следствия момент казвате, що ме представител на този или казвам на тази ви или тази за партия, нас, не... защото ние издигаме мажоритарни фигури. Няма ама как това да, е вашия няма подход. Как, разбира се, няма как да слагате нашия подход към тях. Защото ако погледнете на другите кандидатите, те са хора, които са известни с това, че са верни, лоялни на партията си. Или пък са някакви местни олигарси, които си платили квотата, за да влязат вътре в съответния общински съвет. Превръща... И това е публична тайна. Превръща ли се Възраждане в най-удобния вариант за ГЕРБ и за сглобката? Защо да е най-удобен? Защото... Напротив, точно ние сме най-неудобни, ще ви кажа. Ние защото... сме единствената опозиция. Дава много добро оправдание, ако не сме ние, ще бъде Възраждане. Ако не сме в сглобката, вижте какъв ще бъде външнополитическия курс на страната. Това оправдание знаете ли, че вече въобще не върви, защото аз като обикалям страната, включително и в София, където всеки ден имам среща с хората, когато съм в града, трябва да ви кажа, че се сблъсквам постоянно с разочаровани избиратели на ППДБ. Защото се срещат. Защото те с... не могат да, те не могат да разберат. Да, не само с мен се срещат. Има и хора, които не ме одобряват, разбира се, не всеки е длъжен да ме харесва. И когато си говорим с тях, те казват едно много простичко нещо. Може да не споделяме някои ваши неща по идеологически причини, но вие сте последователни и принципни. Ние не направихме коалиция с ДПС и с ГЕРБ. Точно тези, които ни обвиняваха за това. Най-интересно между другото, че същите тези... Ма те каниха ли ни за коалиция, че го казвате като... Кои да са ни канени? ДПС и ГЕРБ. А вие мислите ли, че ако сме можели, нямаше да направим такова правителство? Примери назад във времето, има толкова много, че просто няма даже смисъл да ги изборявам. Кажете, ако сме искали, сме щели да бъдем. Ние не искаме обаче да участваме в управлението. За нас властта не е цел. За нас властта е средство за постигане на целта. Ние не искаме да бъдем просто е така на масле да разпределяме държавния бюджет, т.е. да го крадем, както правят всички останали. Добре, кажете къде сте в тези спорове по темата Лукойл, дерогация, възможност или невъзможност Лукойл да си плати всички данъци, възможност или невъзможност да за тия 73 стотинки. Кой го каза това за 73 стотинки? Така, ГЕРБ управляваха ли последните 12 години? Управляваха. Тези 73 стотинки вчера ли се появиха на картата? Ако се твърди, че има 1,5 милиарда, защото те тия данъци на Лукойл все повече и повече растат, ако се твърди, че има между 500 и 1,5 милиарда лева, които са неплатени, тези пари вчера ли са се натрупали или последните 12, 13, 14 години от 2009 година? Само да довърша. Това? Ако това е така, това означава, че някой участва умишлено в криенето на данъци. Тоест, това означава, че има съучастници в престъплението. Твърдите ли го? Естествено, ако е така. Обаче тук е малката подробност, че ние до сега документи не сме видели. Вие видели ли сте документи някакви? Твърдите ли, че Лукойл са плащали? Винаги се обяснявам, значи, че Лукойл не плаща. Аз не съм данъчен агент. Именно. И точно поради тази причина, когато хората, които управляват държавата, кажат нещо толкова отговорно. Тук не говорим за 2 лева, говорим за между 500 милиона и 1,5 милиарда. Вашите експерти, вашите трябва информация те да излязат и да кажат. Е ли за плащане на данъци, или е за укриване на данъци през цялото това време и натрупване до степен, до която ако се вземат сега, ще имаме 73 стотинки отстъпка на литър. Пак ще кажа за пореден път. За тази цел има Национална агенция по приходите, която е упълномощена, авторизирана от закона, когато има някакво такова съмнение, да прави ревизия. На мене срещу само за анонимни доноси са ми правили данъчна ревизия. 6 месеца на физическо лице. Знаете много добре, че НАП, когато реши, може да убие всеки един бизнес с проверка, която да трае години дори. Тук говорим за един от най-големите бизнеси в България. Най-голямата рафинерия в страната. Как е възможно до сега да няма нито една ревизия? Добре, и как кажете... е възможно само да довърша, извинявайте, защото това е много важно. Ама много дълго. Как е възможно? Ако се тръгна, пречи ли? Не, заповядайте. Ще ви кажа, ако тези хора имаха доказателства, те трябваше да излязат и да ги покажат. Ей, тук е така да дойда във вашето студио и да кажат. Имаме толкова и толкова неплатени данъци за тези и тези години. Ето ги документите. Вие документи видели ли сте? Държавата се държи като рекетьор. Аз съм привърженик на това данъци да се плаща, защото бюджетът има нужда от пари. И ако Лукойл не си е плащал данъците, да ги плати, ако трябва и със задната дата да бъде наказан. Няма как да знам, защото аз не управлявам държавата. Интересно ми обаче, че мълчи Асен Василев по темата. Интересно ми е, че Делян Добрев почва да говори сега, а миналата година мълча. И по-миналата, когато беше министър, пък да е казал нещо. Кой беше министър на енергетиката? Аз или Делян Добрев? Какво се случва? Какво се случва ли? Да. В момента има желание тази рафинерия да бъде открадната, или да не казваме открадната, да бъде продадена на кого? На турско-американски консорциум. Кой е консорциум? Този консорциум? Е, как да ви кажа кой е този консорциум? Е, говорите за турско-американски консорциум? Да, фирми, хора, които ще се съберат този консорциум, може утре да бъде направен. Американски интерес. Американски интерес, за да може съответно тази рафинерия да стане американска. За да може България, освен че енергийно зависима в момента от Съединените щати,
да бъде енергийно зависима и по отношение на горивата. И кое твърдение обслужва тази идея, че се плащат в момента данъците или че не се плащат в момента данъците? Вижте, срещу тази рафинерия се създава настроение. Срещу най-голямата рафинерия в България се създава настроение. Говори се, че тя не си плаща данъците. Прави се необходимото, за да бъде изгонена, да си продаде бизнес. Асен Василев го казва, между другото, че тя търси начин да продаде бизнес. Си, макар че това е доброзорно. Така, и в тази ситуация кой може да спечели? Този, който води война с Русия. Война с Русия водят американците. Много е просто. Ние сме американска колония. Американците искат тук да затвърдят своите позиции, за да може, когато утре ние от Възраждане почнем да управляваме, те да контролират тока чрез тецовете, те да контролират горивата чрез рафинерията, те да контролират гъста. Добре, чрез техния течен газ. Вие разбирате ли, че американците в момента да не говорим, че контролират и напълно държавата ни чрез своите американски бази, които сега искат да ги затвърдят с нова американска база в Черно море. Позиция по отношение на това е истината, разберете го. Това е истината. България е държава, която е тотално контролирана от Съединените американски щати. Всяка седмица колите на американското посолство са пред българския министерски съвет. Аз ги виждам. Знаете ли защо ги виждам? Защото като изляза на терасата в моя кабинет в Народното събрание или партийния дом бившия, ги виждам всяка седмица. Или в сряда, когато заседава Министерския съвет, или в четвъртък. Поемете си въздух. Имате ясна позиция за Съединените щати, за Русия, за Украина. Може ли да го задам? Може ли да задам въпроса? Ако утре дерогацията за или против да остане или не, влезе отново в парламента като дискусия, Възраждане какво казва? Естествено, че изключението трябва да остане. Трябва да остане. И това е изключение. Нека да използваме български думи. Дерогация български език няма. Изключението трябва да остане, да. Защото в противен случай няма да работи. В противен случай няма да работи рафинерията. Получава ли нещо от това изключение? Да, получава. Усеща ли го? Получава бензин. Като няма изключение, няма на каква петрол. Цена? Като няма петрол, няма бензин. Много е простичко. А цената е ангажимент на управляващите към тази фирма. Защото ако те смятат, че може да се докара по-евтин петрол, нека да го докарат. Има и други доставчици. Примерно, доколкото знам, Венецуела в момента продава най-евтино на световния пазар. Защо не се договорят? Кой казва, че няма време? Ми да, примерно, ако търсим... Вижте, чакайте, вие почвате да се противоречите. Нали търсим най-евтиното? Аз не си противоречен. Най-евтиният нефт в момента на световния пазар, петрол, е венецуелския. С какво си противоречих, като попитах? Защото казвате, че от една страна, не нали, казвам, като говоря... Попитах Венецуела. Не казвам, не твърдете, че казвам нещо, което не съм казал. Добре, не сте казал това, което сте казал. Според вас, в момента България къде е в конфликта с Близкия изток? Имате много ясно изградена позиция изцяло, за Украина, изцяло, за Русия, изцяло, за Съединените щати. Подкрепа на Израел. Вие видяхте нашата официална позиция на парламента. Казвам нашата, защото е на парламента. Ние не сме гласували. Тази позиция беше писана очевидно в някое чуждо посолство. Не знам в кое. Или в американското, или в израелското. Но определено не беше наша. И беше изключително унизително да четем една декларация в почивката след вота на недоверие в комисията. Свикана е така буквално на коляно в един от коридорите на Народното събрание. Това е абсурдно. Плюс това, извинявайте, обаче... В крайна сметка би следвало да се държи сметка за това, че там става дума за един многогодишен конфликт, десетилетен конфликт. Повече от 80 години, корените му са назад в историята. България в този случай би следвало да естествено осъди терористичните актове, но да не подпомага разгарянето на конфликта. Той в момента е на път да се разгори. Защото отговорът на... Ами когато подкрепеш една политика, която всъщност води до етническо прочистване, го подпомагаш, да? Защото каква е разликата между етническото прочистване в Нагорни Карабах, което направиха азерите спрямо арменците, и това, което в момента иска да направят израелците спрямо евреите в Газа. Израел се опитват да прочистят етнически, да избият палестинците. А как наричаме ултиматума 2 милиона души да се изселят в рамките на 24 часа? За да бъде запазен живота им, тъй като предстои сухопътна операция там. За да бъде запазен живота им. Да. За това ви попитам, значи, по същия начин би следвало да подкрепяте. Много произраелска вашата позиция. Знаете ли, само да ви кажа следното нещо. Обвинението срещу Путин в Хага, че е военно престъпник, знаете ли за какво е? Сещате ли се? Заради за това, че бяха преселени деца от фронтовите зони в Русия, за да не страдат и да не станат жертви. Или за това нещо деца. Путин... А, чакайте, или значи изведнъж станаха отвлечени. А пък това в Газа е за доброто на хората. Тоест, или се изселете от тук, или ще ви избием с бомби. Тоест, руската позиция е по отношение на Газа и на Израел е по-близката до вас позиция в случая. Руската позиция до Газа и до Израел мен не ме интересува. За Газа и за Израел мен не ме интересува. Позицията за решението на близко-источния конфликт е определена още в първата от многото поредни, после повече от 100 резолюции на Организацията на Обединените нации през 1948 година. И нашата позиция като държава членка на ООН не трябва да се различава от тази. И тя е следната.
Решението на конфликта в Близкия изток е създаване на две международно признати държави с международно признати граници, Израел и Палестина. Да. Това е решението. И на Ердоган е позиция това. Това е решението и на Китайската държава, и на Китайската народна република, и на по-голямата част от света в този му вид, който е в момента. Естествено, това не е позицията на Съединените американски щати, които изцяло подкрепят Израел. Но вижте, не може в единия случай да кажеш, че правото се нарушава, примерно, в Украина, в другия случай да кажеш, че е съвсем логично и нормално да провеждаш държавен тероризъм, избивайки хора в болници. Да. И след това да правиш кампания да обясняваш, че всъщност болницата в Газа не е взривена от израелците, при условие, че се вижда, че е реално погледнато. Чакайте, тук има огромен спор. Има огромен спор, да. Така е. Къде е спора по медиите? А когато излизат същите такива кадри в Украина, там няма спор. Всичко е безкритично. Точно на вас, извинявайте, обаче не ви хори да го правите това нещо. Ако вие подхождате в един случай безкритично, а в другия случай със свръхкритика, това не означава, че не сте активни. И в двата случая подхождате критично, не правете решение сега по този начин. Случая? Помните ли болницата в Мариупол? Между две различни войни, в Мариупол, която уж беше взривена от руснаците. И две държави, казаха, в които адресора е различен. Казаха, че после не е. Как ще е различен? И в едната и другата държава има война. Войната води до жертви. Жертвите не са желани. И ние в един и другия случай казваме, че трябва да има мирни преговори. В един случай говорим за действия на агресора, в другия случай говорим за действия в отговор на агресия. Имам предвид терористичните нападения от 7 октомври. Вие нали знаете, че има един термин в правото, който се нарича превишаване на неизбежната самоотбрана. Да, ако аз ви удара шамар, а вие ме застреляте, това справедливо ли ще бъде? Правите внушение. Като чуете въпрос, Хамас извърши терористично нападение срещу Израел. Но Израел в момента наказва милиони заради една терористична клетка. Никой не може да ме убеди, че държавата с най-добрите разузнавателни служби в света и с една от най-добрите армии в света не може да направи така, че да накаже терористичната клетка, без да наказва 2 милиона и половина души невинни, освен всичко друго. Това е геноцид. В територия, в която казват, че военната и цивилната инфраструктура са на практика едно. Ами то там няма нищо, защото... Там, където под училището има тунел, в който се крият терористи от Хамас. А защо е така? Защото от 1948 Израел. Година в този анклав са натикани 2 милиона и половина души, които нямат право дори да отидат до морето. Няма право. Че проблема е започнал този анклав, ами естествено, това казвам. Този анклав е създаден на сила. Хората живеят там в един огромен концлагер под открито небе. Разбирате ли? И вие ми казвате, ма няма разлика. Естествено, че няма разлика. Никой то географски не е възможно. Не твърдете, въпросът, който вие казахте, ви че няма разлика между военна и цивилна. Вие казахте, че е произраелска, сега казвате, че е про-Хамас. На държавата България позицията е изцяло произраелска. В момент. Аз ви питах за вашата позиция. Нашата позиция е да се започнат мирни преговори. Нашата позиция е позицията на ООН. Две държави с международно признати граници. Този процес започна, между другото, Ицхак Рабин. Един изключително смел човек, който за това заедно с Шимон Перес и с Ясер Арафат получиха Нобелова награда за мир през 1994 година. Ако този процес беше продължил, а той, за съжаление, приключи поради простата причина, че Ицхак Рабин беше убит от един еврейски екстремист, ако този процес беше приключил, в момента нямаше въобще да говорим този разговор. Отговорността е на двете страни. И затова ние не можем да взем... Пак ще го повторя. На двете страни е факт. И за това, когато има отговорност от двете страни, помагайки само на едната, подкрепяйки само едната, ти не помагаш за създаването на мирния процес. Разбирам ви анализа. Исках да разбера дали по тази важна международна тема вашата позиция е в същата орбита, както е с руската. Казвам ви, ако руската позиция е същата като позицията на ООН, да. Имате нещо против ООН, и ние, и нашите зрители, каква е позицията на партия Позицията на Възраждане е същата като позиция на ООН. Благодарим. Костадин Костадинов, лидер на партия Възраждане, в един разговор на моменти на висок тон. Така става понякога. Но добронамерен. Да.